Yes, yes. Very nice to meet you here in our organization. So what do you think about Ace of Ten? What do you think about the poker tournament in Apollonia Casino? Ще говоря на български, защото ми е по-лесно от английския. Значи, според мен организацията тук в Аполония, да кажем сравнено с София, която е 2 милиона, а тук е 20 хилядно градче, е поне 5 пъти по-добра. Да не говорим за дилерите, те са около 10 пъти по-качествени от нашите в България, които се сменят горе-долу в рамките на месец до 3. Главният водещ на турнира, турнамент директор, така казано, Делчо е топ професионалист. Играчите са много, много, много по-слаби от България и тук горе-долу е рая на покера, може би в околията България, Сърбия, Македония, Гърция. What do you really think when you play poker? Е, какво мисля? Мисля, че ще изкарвам пари, забавлявам се, а и аз съм си професионален турист, каквото и да стане, доволен съм. Просто си играя играта. How much poker has changed the last years? Е, покерът много се промени последните години. В началото, примерно, имаше едно време хора, които не знаеха дали попа бие дамата. Сега вече се използват програми, холдинг менеджери, покер тракери. Доста, доста по-трудно е, нали, последните години. Дори богатите хора се научиха, нали, да играят, което е доста голям проблем за нас, хората, които 15-17 години вече играем в покер. И тук меряте нещата постоянно. Просто става все по-труден и по-труден покер, но си е най-великата игра. Дори в условия на криза, когато... постоянно. Хазарт се играе постоянно. And last but not least, are you playing for the trophy or for the money? No. Аз си играя за парите, за какво ми е тая купа. Даже на Чичо Стефчо един набор от София му продадох една от купите си, които спечелих в България. Really for the money. Thank you so much. Wish you good luck. Thank you.